Здравейте, приятели! Още едно късо видео. Много често пациентите задават въпроса дали може да се излекува сколиоза. Още в началото искам да кажа, че всичко зависи от възрастта. Ако възрастта е между 15 и 21 година, все още може да се повлияе на степента на сколиозата. Ако сте над 25 години, прешлените вече са придобили окончателната си форма и тя не може да се промени кардинално. Тоест, трябва да разберете, че колкото по-млад е човек, толкова повече резерви има за коригиране на стойката. Най-доброто упражнение за коригиране на сколиозата и всякакви други деформации на гръбначния стълб е правилна стойка. Тоест, ако седите правилно, ако ходите правилно, на гръбначния ви стълб ще му е по-лесно да приеме изправена форма. Ако все пак сте над 25 години и искате да се фокусирате върху този козметичен дефект, като разлика в нивото на раменете, положението на главата, разлика в дължината на краката, може да преминете курс по масаж, правилна лечебна физкултура и мануална терапия. Това може да ви помогне да намалите степента на сколиозата и да преминете от една степен в друга. Децата трябва да се занимават с сколиозата много по-рано. Ако степента на сколиозата е сериозна, може да са нужни асиметрични упражнения. Всеки спорт, който дава асиметрично натоварване на гръбнака, като тенис, голям или малък, е спорт, който усилва изкривяването на гръбначния стълб. Много важно уточнение. От 1000 души при 980 се открива някаква степен на сколиоза. Нормално е човек да има няколко извивки, които помагат на гръбначния стълб да изпълнява амортизационна функция. Всичко, което касае сколиозата, се коригират от 20-25 годишна възраст. Ако сте малко по-възрастни, вече не можете кардинално да я промените, но можете да подобрите стойката си чрез активни упражнения, йога, увеличаване на подвижността на гръбнака, масажи, мануални терапии. С мануалните терапии трябва доста внимателно. Плувайте повече, увеличавайте различните видове натоварвания върху гръбначния стълб. От силови до упражнения за издържливост и гимнастика. Това ще ви помогне да запазите стойката на гръбначния стълб възможно най-дълго. И трябва да се гледа балансирано върху силови упражнения, издържливост и гимнастика. Не трябва да се прави само едно.